смисъл, загубихте двубоя. Вашето мнение за матча, вие дойдохте с 11 души, всички юноши. Не баш всички, но 7 човека са юноши. Като ние в старши възраст имахме точно 2 човека, дори са и по-малки. Подрявам отбора, въпреки че загубихме с 4-0, може да инкасираме и още голова накрая, но си проличава, че физически отпаднахме доста. Въпреки това ги подрявам момчетата. Гола, който вкараха 44-та минута, Пирин Гоце Дойчев, повлия психологически явно на нашия отбор. Не можаха някой да повярва, че можем да се дигнем на второто по време. Въпреки всичко съм приятно изненадан от играта, която показахме, съвсем сериозно го казвам. Не очаках толкова добра игра да покажем. Имаше доста похвали, наистина, от вас по време на двубоя за момчетата. Спор няма, пак ви казвам, голяма част от тях не са дори в юноши старша възраст. Приемаме 2000-2001 са юноши матча. Да, не съжалявате ли, че малко късно се случи този штурм, който опита Чепенец? Времето ще покаже дали е било късно. Със сигурност да, отбора изпада. Както има на приказка, всяко зло за добро. Както виждате, в момента се обръща вече внимание на школата. Опитваме се да дадем на тези деца, на тези момчета възможност да опитат от мъжкия футбол. Градиме нещо, което до година да бере плодовете. Казвате градим, което означава, че оставате в отбора и до година, така ли? Абсолютно. Има ли някои опитни футболисти от вашите, които ще оставите, които ще останат в този отбор, тъй като също така е нужно и опит? Да, спор няма. Планираме го и това. Просто имаме в момента и наказани, имаме и контузии от предните мачове, затова не всички, които играеха до преди два кръга, са тука. Има някои от тях, които по една или друга причина в момента са възпрепятствани. Предимство или поука беше вашето пребиваване в Сапарябане? Нека го оставя без коментар. Все пак много въпросителни останаха, след като вие напуснахте, изграждайки през есенния полусезон един много добър отбор. Определено играеше добър футбол. Отбор, който беше готов да се надгради, за жалост, поеха по друг път, така са избрали ръководството. Сега окуражавахте на моменти Сотиров, ако се налъжа на няколко пъти. Стоянчо имате преди. Стоянчо, да, точно така. Да. Толкова ли е младо това момче? 2002. 2002, да. Той е най-малкият де-факто от отбора. На моменти така имахте добри положения и да вкарате гол. Със липсата на опит си каза думата, както видяхте и Сали Такчиев, само срещу вратаря, прехвърли вратата, вместо само да прехвърли с вътрешен и да прехвърли вратаря, който беше излязъл на пред първото по време, имаше положение също. Но това е липсата на опит, си каза думата. И още един последен въпрос. Казвате, че ще надграждате. Имаше и известни проблеми около финансирането, доколкото знам. Абсолютно. До момента, което е поел като ангажимент кмета на Велинград, е абсолютно точно. Няма никакви проблеми. Отбора върви, както виждате, смисъл такъв. Развива в момента тези момчета. Тяхното първенство е свършило преди 3 седмици вече, ако не се вижда, се пада. Те от тогава, де факто, до този матч с Кюстендил при една седмица не бяха играли официален матч, което явно и това им се отразява.